Just about a year ago, I set out on the road, seeking my fame and fortune, looking for a pot of gold. Well, things got bad and things got worse. I guess you сме тук да ви предложа още веднъж тази сянка да използваме, да си говорим 15-20 минути за историята на Перперикон, за да може след това по-малко време да губим на слънце и всяко място, което виждаме по пътя си, ние допълнително да дообясняваме за какво е служило то. Започвайки да си говорим за Перперикон, се връщам на една табела, която ни посрещна в началото на пътя до тук. Някои от вас може би прочетоха, табелата ни призова да сведем глава пред хората, които са обитавали този връх 8000 години преди нас. Ние в никакъв случай не трябва да разбираме, че архитектурата, която днес ще разглеждаме, е могла да възникне преди 8000 години. Преди 8000 години е време, когато хората не познават метала, не са могли да изработват своите инструменти, с които по-късно тук ще започнат да изсичат скалите, но преди 8000 години този връх е бил място за живот и това показват находките, които тук по време на разкопки откриваме. Това са добре запазени ножове, които хората изработвали от кремъчен камък, стрели изработвани от кости на животни, керамика от тази епоха, но архитектура запазена от преди 8000 години тук на Перперикон няма. Най-хубавото, което се случи преди няколко години, беше, че стана ясно кога хората тук за първи път започват да изсичат и да оформят скалите. Вероятно това се случва през късната бронзова епоха, 15-14 век преди Христа. Защото малко по-нагоре ни чака един отводнителен канал, който в себе си беше затворил това количество археологически материал, което помогна да стане ясно кога започват първите оформения на скалите тук. Това означава, че Перперикон като паметник ще бъде не само съвременник, но дори по-възрастен от самата Троя. А ако вече сте били там или ще бъдете един ден, ще направите разликата с Перперикон, защото като архитектура Перперикон се е запазил повече и ние днес ще се уверим в това. Иначе, нашите разкопки тук започнаха през 2000-та година, тогава бяхме десетина души и знаехме, че няма шанс за това място да направим кой знае колко неща. За нас тогава беше по-интересно да разберем как хората от тези села, които са турци, наричат в битието си този връх. По един много интересен начин, давайки му името Джинтепе. Джинтепе, превод на български, ние ще разбираме като връх на духове. Романтично, страховито, вероятно и много точно хората са дали име на това място, защото тук, откъдето ние се качихме и там, откъдето ще слизаме, целият този връх е осеян с десетки жертвеници. Жертвеници, които са свързани с ритуалите на траките. Някои от техните ритуали са много жестоки и за тях ние ще си поговорим малко по-късно в нашата беседа. Истинското име, което се отнася за това място, е Хиперперакион. Хиперперакион идва от старогръцки език. В превод на български ние ще го разбираме така. Хиперпирус, супер огън, свръхогнено място. Вероятно името по някакъв начин да е свързано и с ритуалите, които хората някога по тези места са изпълнявали чрез огъня. За архитектурата на този град ние ще говорим като тръгнем от тук нататък. Тук спряхме да поговорим за историята на Перперикон, защото хората, които идват тук, идват да посетят едно място, което древността добре познава. Това е прочутия храм на бог Дионис. Дълго време българската наука не беше категорична. Дали Перперикон е този паметник, който има правото да претендира за такава слава, но си мисля, че такъв спор в българските научни среди вече от години не се води. Пръв, който говори за това място, е бащата на историята Херодот, който описва гръко-персийските войни и описвайки ги, разказва, че при Ксеркс, царя на персите, дошли сатрите, които пазили в земите си храма на бог Дионис. Този храм, според това историческо сведение, се намирал в високата снежна планина. Вероятно това дава основание на българските учени години наред да считат, че по-логично е този храм да бъде търсен и открит в земите на западните Родопи. Видимо по-високата част Родопа планина в сравнение с източните склонове тук, но не знам защо до ден днешен се е пропускал и този аргумент, че в близост до град Кърджали, днес в гръцка територия, остава една местност част от Родопите, която и днес носи името Гюмурджински снежник, по името на град Гюмурджина, днес Комотини. Тя е доста по-висока в сравнение с източните склонове тук и още по-висока в сравнение с тази беломорска равнина, където персийските войски някога са се намирали. Имайки предвид, откъде тръгва похода на персите, през къде точно е преминал той, с просто око е могло да се види единствено тази местност, зад която се крие много удобната за живеене в древността планина, каквато е Родопа планина. Може би заради това древните автори някога, пишейки за Родопите, пишат за тази планина и често я наричат свещена. Може би затова днес пък само област Кърджали разполага с 551 официално регистрирани археологически паметника. Като започнем от епохата на неолита, това са 6000 години преди Христа, и завършим с късния 14 век, когато на Балканския полуостров вече идват и османските турци.
говорейки за храма на Бог Дюни, ще знаем, че някога тук се случват две интересни в световната история събития. Ние с вас ще имаме шанса да бъдем на точното място, където ще си послужим с конкретни доказателства, които отговарят на писмените сведения, че тези две събития някога са се случили точно тук. Едно от тези събития, че от тук преминава не кой да е, а най-великият пълководец за всички времена в световната история, Александър, за да му бъде предсказано, че той ще стане велик владетел. А второто събитие, което се отнася за това място, то е малко по-подробно описано. Казва се, че преди хиляди години, пред този алтар, пред което ние по-късно ще бъдем, решава да се преклони един много почитан римлянин. Неговото име е Гай Октавий. Това, което го е интересувало според историческото сведение, е съдбата на рожбата, която той чакал да му се роди. Казва се, че когато се допита от дожрицата, откъдето става ясно, че тук предсказанията давала жена, на мястото, на което ще отидем, бликнал голям огън, чак до небесата, както буквално цитирам историческото сведение. Нещо, което за древните хора означавало, че рожбата му ще направи големи дела. Ражда му се син, Октавиан Август, и това е първият римски император. Ние с вас веднага ще направим едно такова уточнение, че е много честа практика за времената, за които говорим, такива събития за велики личности да бъдат описвани много след като те вече са станали велики. Идеята е буквално да бъде създаден ореола около произхода на тяхната власт, която според тогавашните разбирания трябва да бъде божествена. Така че идването на Александър тук на Перперикон не е задължително да се е случвало. То на практика не може да бъде и доказано на този етап. Но факта, че римски автори разказват за това място, като мястото, където му била предсказана бъдеща слава, подчертава значението на този паметник тогава, когато хората са го почитали като светилище. Говорейки за храма на Бог Дионис, винаги се сещам за тези археологически експедиции, които години наред се стараеха да открият това място някъде другаде. Една от тях през 2003 година го потърси и не случайно го открива в околностите на днешния град Пещера. Светилището покрай Пещера обаче беше датирано 3 век преди Христа. И въпросът, който възникваше е как Херодот, който живее 200 години по-рано, ще пише за светилището около Пещера, ако там то не е съществувало. В края на края в отговор на този въпрос ние намерихме на страницата на вестник Труд, защото той на своите страници написа кой всъщност е спонсор на тази археологическа експедиция. И когато говорим за Бог Дионис, който е бог на виното, човек лесно се сеща, че спонсор там ще бъде пещерска гроздова ракия. Шегувахме се, че ако Карнобатска беше спонсор, вероятно там ще има още един такъв храм с подобни размери. Две думи за находките, които тук откриваме, много са. За всяка поделно ние не можем да говорим, но два пръстена са малко по-интересни. Единият, защото е изключително добре запазен и ни показва римския бог на слънцето Хелиос, впрегнал колесница, а другия, защото носи допълнителна емоция след себе си. На него е изобразен един египетски владетел. Неговото име е Птолемей II Филаделф. След смъртта на велики Александър, династията на Птолемеите е тази, която владее земите на царство Египет. И този, който е изобразен на пръстена, открит тук на Перперикон, е само един от ярките представители на тази династия. Последната представителка на Птолемеите добре познаваме, защото става въпрос за самата Клеопатра VII. Тази толкова далечна роднинска връзка между Клеопатра и показания на пръстена, открит тук на Перперикон, вероятно даде повод за новина на другия известен български всекидневник 24 часа и се сещам за деня, в който тази находка беше публикувана на страницата на този вестник. Ситуацията, която заварихме, също добронамерено ни разсмя, защото видяхме на първа страница нашата находка, показвала образа на този прародина на Клеопатра и голямо централно заглавие, което човек като прочете трудно може да забрави, защото то буквално беше следното. Клеопатра се задявала в места на аристократ покрай Кърджали. Разбирайте, че самата Клеопатра и този, за който говорим, ги делят толкова много години, че това логически звучи невярно, необосновано. Но една толкова гръмко тогава поднесена новина тук доведе немалко хора, които много по-малко се интересуваха от историята на Перперикон и много повече от историята на Клеопатра. Две думи за ритуалите, които траките изпълняват. Добре знаете, те ги подчиняват на много силното си вярване зад гробния живот. Когато при тях се роди някой, никой от приближените на родилия се не се радва. Напротив, плачат за него, оплакват го, защото вярват, че този, който се е родил, му предстои да живее в един несъвършен свят. И когато този си отира този свят, ако е жрец, владетел или почитан воин,
с неговата гибел настават сватбени тържества. Хората започват да се радват, да пеят песни, защото вярвали, че смъртта не е смърт, а някакво ново начало. Всички прекрасни открития, които се случват в България през последните години, при Старосел, при днешния град Казанлък, по морето, навсякъде, доказват погребалните традиции, които хората някога практикували. Погребание се отива с почести, оръжието, коня, виното, още тогава почитано като свято питие, и тази жестокост, за която си говорихме в началото на нашата беседа, най-обичната от него жена се отива като погребана жертва с погиналия. При това всяка избрана в тези древни времена да бъде жертва, за нея това е изключителна чест, защото и тя, като всички други, вярвала, че е избраната да го съпроводи. А ние си говорим за всичко това не за нещо друго, а за да се върнем в началото на нашата беседа. На името, което хората от тези села са дали на това място, наричайки го връх на духовете, до известна степен вероятно прави, защото е възможно в околностите на Преперикон да се извършвани и човешки жертвоприношения. Историята на това място тук продължава повече от 3000 години. Т.е. в продължение на 3000 години тук живота не е прекъсвал. От тук минават съвсем условно наречените от професор Овчаров скални хора, защото за живота им друго не знаем, освен че почитали скалите, които обожествявали и където се качвали, за да слагат дарове в чест на слънцето, което почитали като божество. От тук минават траки, римляни, византийци, българи. Всеки един от тези народи по някакъв начин оставя следи за съществуването си тук. И ние ще виждаме как това се случва, когато след мъничко раздвижим беседата си от тук нататък, но за средновековния град ще знаем. Той е много по-голям, отколкото това, което ние днес ще виждаме. Цялата тази долина, от която ние идваме, е част от този средновековен град, за който вече си говорим. Като доказателство само ще кажа, че 4 години подред, заедно с Преперикон, ние разкопавахме едно друго място, което днес няма да видим. То се намира на 3 км в тази посока, където е оформен един средновековен християнски манастир през 8 и 9 век от нашата ера. Тогава той се превръща в духовен център на целия този средновековен град, който взема цялото това поле. Много находки тази църква показва в околностите си, но една от находките преди години беше по-интересна. Тя е открита в един метален кръст. Те са с големина 9-10 см тези кръстове, носят се на гърдите на свещениците, а за нас са интересни, защото се отварят и затварят като кутийка. По своята същност те представлявали мощехранилници. Съществувала е традиция, според която вътре в тях да бъдат поставени костици на хора, които християнската религия почита като светци. За обща изненада, в един от тези кръстове имаше не нещо друго, а парченца, добре запазило се дърво. Знаем, че няма по-свещено за християните дърво, освен това, на което е разпънат Исус Христос. Разбира се, че има хора, които изразяват съмнение от рода на откъде на къде ще бъде доказано, че тези парченца дърво пък са точно от кръста на Исус. И като срещам такива хора, се старая да обърна внимание на две неща, които касаят тази находка. Първото, че металният кръст, за който говорим, е датиран 10 век от нашата ера. До 21 век, когато го откриваме по време на разкопки, са изминали 1000 години. Нещо, което означава, че парченца дърво вътре в кръста са се запазили поне толкова години. Ценно като факт. Второто нещо си мисля, че човек трябва повече да цени. Този свещеник, който някога преди 1000 години е решил да сложи тези парченца дърво в собствената си мощехранилница, за да ги почита като светиня, едва ли имал друга причина да го направи, освен да е вярвал, че той на гърдите си е сложил част от кръста Господен. А дали някога съществуват хора, които злоупотребяват с вярванията на хората и раздават фалшиви реликварии, със сигурност ги е имало, но за нас днес това не е толкова важно. По-важна е идеята, с която тези парченца дърво са носени от този човек преди 1000 години. Took my friends. Oh Lord, I'm stuck in a